Мечокът Костадин от Добричкия зоопарк отказва да заспи зимен сън, видя екип на телевизия Добрич. Какви са причините, попитахме Севдалина Венкова, директор на Центъра за защита на природата и животните. А причините могат да бъдат две. Едната причина, така по-интересната, може би, за вашите слушатели, според нас е, че може би очаква с нетърпение срещата с своята невеста, с Берна, която обаче като една истинска леди спи зимен сън, защото трябва да бъде красива. Нали, сънят дава красота на жената. А другата причина, която е, може би, по-основателната, е, че там, където открето той идва, от зоопарка в Плевен, са били три мечки, които живеят на едно място. Когато са три на едно място, имат едно помещение, трудно биха заспали зимен сън и може би той няма този навик още да спи зимен сън. Костадин си намалил храната, но така и не е заспал. Те имат като един биологичен часовник и не само часовник за времето, но и как по колко да поемат като храна на ден, но човекът не иска да спи. Това е. Чака с нетърпение да види Берна и се стои около оградата, за да види дали тя се показва от някъде и да, така, да контактуват. Мечката Берна пък ще се събуди най-вероятно в края на този месец. А пък и времето сега е топло, можем да очакваме да започне да се показва, но в началото след излизането и от зимен сън те са много лениви, не се хранят толкова много. Припомняме, че Костадин пристигна в Добрич от парк Кайлъка край Плевен, заедно с брат си Миладин и тяхната приятелка Виктория, но само докато ремонтират убежището им. Той обаче прояви интерес към Берна и остана при нея, за да създадат потомство. Заповядайте в Пиано Бар Мелоди в хотел България в Добрич. Пиано Бар Мелоди ще работи за вас всеки петък и събота. С музика на живо и най-добрите изпълнители, купонът винаги е на макс. Пиано Бар Мелоди – вашето място за забавления. Резервирайте сега!